Без съмнение, снимането на замръзващи сапунени мехури е едно вдъхновяващо преживяване, което събира в едно красотата на природните процеси и науки като химия и физика с радостта от фотографията. Усещането за предизвикателство от по-суровите условия на снимане с ниски температури и вятър, непознатия снимачен обект и експерименти с рецептата за разтвора само добавят щедро подправки в това приключение. Радвам се, че го направихме. От бъркането на вещерски разтвори до мръзнещите ръце и крака. В поредицата дни, в които снимахме, установихме няколко неща. Възможно е да се получи добър резултат и при температури от минус 8 градуса по Целзий, а не препоръчителните минус 20. Добре е и да се работи с експерименти с рецептата. И така рецептата. Няма точна рецепта. Пробвайки различни съотношения, забелязахме, че се променят някои ефекти като вид на кристалите, скорост на замръзване, устойчивост на вятър. Затова препоръчваме да пробвате. Това, което ви трябва, са следните продукти: вода, глицерин, в някои рецепти ще срещнете царевично олио, взаимно заменими са, миещ препарат за съдове, сол и захар, сламка. Аз пробвах варианти с мед. Нямах захар под ръка първоначално, но също се получава. Това, което още ви трябва, е сняг, ниски температури, подходящо осветление, което да помогне да се вижда цялата прелест на замръзващата повърхност и по възможност тихо време. Ако е ветровито, балоните ще се пукат по-лесно. Затова намерете начин да направите завет. За по-бързо замръзване на балона може да охладите предварително приготвения разтвор. Ако стартирате с топла вода, мехурът ще замръзне по-бавно, което ще ви даде време да фокусирате добре и да прецизирате точката за фокус. Подходящо съотношение: 50 мл вода, 3 супени лъжици миещ препарат, 1 супена лъжица глицерин, щипка сол, 1 супена лъжица захар. Всичко без миещия препарат се смесва добре до пълно разтваряне, след което се добавя препарат. Внимателно се разбърква, като се избягва обилната пяна. В случай, че се получи, трябва да изчакате да слегне. И така, не се колебайте, пробвайте!